бизнес на 16 години и през 2007 печели наградата за млад предприемач в Великобритания. Аз лично миналата есен имах честа да го гледам на живо на една лекция в София и човек е много кот и надявам се да ви зареди с позитивизъм и много добри идеи за напред. Искам да ви представя Боян Бенев. Здравейте. Малко си видео. Здравейте. Много се радвам, че съм тук с вас днес. Организация, която много подкрепям и когато първо дойдох в България преди малко по-малко от 3 години, Стартъп София 2009 беше първото нещо, което направих с млади хора тук. И ме впечатлихме много хората, които бяха в аудиторията. Впечатлихме нещата, които се случиха в последствие, но си спомням, че тогава направих доста депресираща презентация. Отправих няколко сравнително негативни идеи и се опитах да ги направя по-позитивни или поне да се опитам да обясня защо че може да са позитивни. Та много мислих какво мога да говоря днеска, дали мога нещо позитивно да говоря, нещо приятно. И реших също да направя. Реших да си представя, може би, някои изходи от последните 3 години в България, след като работих с много компании тук. Много съм щастлив, че съм имал възможността да работя с, може би, едно 15-20 компании от млади хора, много от тях, които започнаха в стартъп през годините, които са били, както и много други организации. Но все пак съм си направил някакво заключение от цялото нещо и иска да ги споделя с вас. Едновременно ми се иска да не говоря прекалено много. Така че ако някой мисли, че говоря глупости или ако някой мисли, че говоря нещо интересно и иска на момента да пита нещо, размахайте или станете, не чакайте до края. Няма смисъл да използваме времето добре, по-добре. Така, да видим сега. Написал съм и нещата на английски. Имам едно лище с превод на български, но ще ви питам едно по едно, според вас какъв е най-добре, каква е най-добрата дума, която може да се използва в случая. Първото е... Как работи това? Така. Първото нещо, което искам да кажа е идеята за медиокрити. Някой да ми каже на български, какво мисли, че това значи според вас? Google Translate имаше също. В България говорим много често как е трудно да се създава бизнес, как за млади хора особено няма пари, няма финансиране, не виждаме възможности или каквото и да е. Но нещо, което забелязвам е, че хората в тази стая, хората по стартъп, които участват в различните състезания за предприемачество в страната, са всъщност тези, които имат най-добрия шанс да направят нещо. Колкото и да виждаме трудности, 100, вие 120 души или колкото сте тук, сте тези, които са най-вероятно да направят нещо в тази държава с нови бизнеси или с нови идеи, дори да не са в бизнес сфера. По проста причина, че няма много други алтернативи. Няма 10 000 хора в тази страна, които правят нещо. Конкуренцията не е грамадна, няма толкова много голямо напрежение за количество просто на идеи, количество на хора, които да правят нещо. И забелязвам, че това лесно и често води до една посредственост в идеите, които развиваме. Един процес, който обикновено отнема доста време да обмислиме нашата идея, да решиме какво да правим и след това да вземем първите стъпки. Тук много често става лесно. Много от вас, предполагам, ще се занимават в IT сфера, като не познавате хора, които се занимават в нея. Има много малко бариери в тази сфера да започнете нещо. Можете сравнително лесно да измислите една идея за няколко дни, да започнете това, което искате да правите. Това е една страхотна възможност. До някъде много е мотивиращо за мен, когато виждам хора, които правят собствени идеи. Много обичам да работя с млади хора, които създават собствени фирми. Но от друга страна,
виждам тази възможност, която те имат пред тях, как понякога се пропуска, защото волни сме да направим нещо. За мен е много важно да се направим нещо качествено, нали? Ако ще си вложите това време в това да направите една идея, ще в бизнеса или в някоя собствена, различна сфера, социална сфера или каквото и да, обмислете това, което правите. Обмислете дали това е най-доброто нещо, което можете да направите. Дали това е най-позитивното нещо, което можете да направите с вашето време. Дали можете да направите нещо повече, да натиснете малко повече, да разширите границите на това, което искате да направите. Бъдете по-амбициозни с идеите си. Само това, че няма алтернативи за други бизнеси, не значи, че трябва да скочите на първата идея, която ви дойде. Много често говоря по подобни събития и се питам какъв е резултат от това цялото нещо. Какъв е смисълът аз или другите лектори, които са тук, да говорят на такива неща? Какво ще се промени във вас като резултат от това, че идвате тук за тези дни? Със сигурност нещо се случва. Получавате една мотивация, получавате една енергия, която след това ще ви остане за няколко дни или в добър случай за няколко седмици, но хайде да го използваме това за нещо, за някакво конкретно действие. Нещо, което ще подобри качеството на идеите, които създаваме. Това води до втората ми точка. Я да видим как съм го превел на български така. Окей, добре. Как бихте превели indifference на български? Отново, Google Translate. Indifference до голяма степен, поне аз съм си го интерпретирал като един вид отвореност. Идваме на подобни конференции. Колко от вас идвате тук с някаква, колкото и да е груба идея за това, което искате да правите в бъдеще? Супер, браво. Колко от вас бихте споделили тази идея с хората около вас, с семейство? Добре, браво. Наблюдавам, че хората, с които работя, дори хора, които са ме помолили да ги консултирам за нещо или да работим заедно по развитието на една идея, много често не са готови да споделят цялата си идея. Искат да си я държат към себе, притесняват се, че някой ще им я открадне или че избягат с тяхната идея и ще направят милиарди с тяхната уникална идея за бизнес. Винаги, когато участваме в подобни неща, един от първите въпроси, който ни питат, е как можем да защитиме нашата идея. Какво можем да направим да спреме някой да ни открадне нашата идея. Има няколко точки, които мога да кажа по това, да ги изредим набързо. Много рядко някой всъщност би ти открадна идеята. Ако ти открадна идеята, толкова ли е лошо? Каква е вероятността, че той ще успее с идея, която ти си измислил и се чувстваш като собствена? Според мен, поне аз като измисля някоя идея за някой бизнес, има много емоции, които съм вложил в нея. Не правя нещо просто за идеята да видя как изглежда името ми на визитните картички на тази компания. Правя го с някаква лична мотивация и предполагам, че много от вашите идеи също са базирани на някаква лична мотивация, на някаква лична емоция. Ако някой просто види вашата идея и реши да я открадне, вероятността, че той ще може да преодолее трудните моменти, които съществуват в един процес на развитие на една идея, са доста малки. Окей, в началото може да тръгне добре, може да има връзки повече от вас или финансиране повече от вас. Обаче процесът на реализация на една идея е много тежък. Много хора имат късмет, все пак има много трудни моменти. И тези трудни моменти се свличат от това, дали ние лично сме готови да направим нещата, които са нужни да ги продолеем. Както Стив говори за това да не взимаш заплата за месеци наред или така нататък. Ако някой ти открадне идеята, най-вероятно няма да има тази същия атачмент. Малко 3 години съм тук, все още български минимално смешно.
Най-вероятно няма да има тази чувство за собственост на идеята, която имам, защото няма да има собственост на нещо, ще се открадане. Бъдете отворени с всичко, което правиш. Не дайте да се притеснявате. Тук хората, които са в тази зала, или приятелите ви, или семейството ви, могат да ви дадат много съвет, който може да е полезен. Към края ще се върна на тази точка, но не дайте да се притеснявате от това да споделяте. Ако се мислите за предприемачи, за хора, които създават идеи, най-вероятно няма да имате само една идея в живота си, която се струва да се развива. Ние имаме доста идеи, които ни идват постоянно. По-важно е да действаме на нещо, колкото да си го пазим и да се притесняваме някой, че ще ни го вземе. Не гледат. In Bulgaria? Okay, just wanted to put your hand there. Okay, да видим Google Translate показва. Небрежност. По същата линия, като първата, бързината, в която създаваме идеите си, понякога не реализира пълния потенциал.